Здравейте, приятели, и добре дошли в нашия канал. Днес ще ви покажа в това видео как много лесно може да си направите едни наистина вкусни канелени руца с моркови, които вече виждате на вашите екрани. Най-напред се заемам с тяхната подготовка, а именно обелвам ги, измивам и ги настъргвам на едрата страна на рендето. Когато приключа с тях, се заемам с втория продукт от рецептата за днес, а именно ядките. Избрах да ползвам орехи, които наситнявам на тази мелничка. Ако нямате такава, просто използвайте нож. Ще свърши същата работа. Щом приключа и с орехите и те вече са наситнени, преминавам към третия продукт от рецептата за днес, а именно бутер тесто. Избрах да направя тези канелени руца с бутер тесто, за да може да са възможно най-лесни за направа. И така, разлиствам кората и започвам отгоре да поръсвам обилно с орехите. След това обилно поръсвам с морковите, като трябва да отбележа, че морковите не се слагат само в един или в другия край, напротив, поръсва се цялата кора с тях. Разпределяте ги върху цялата повърхност на кората. И още нещо, което искам да спомена, е, че ако нямате моркови, за да направите тези канелени руца, може да използвате тиква, може да използвате ябълки и каквото вие прецените, но с моркови стават много, много вкусни. Сигурна съм, че ще останете изненадани. И разбира се, за да са сладички, отгоре поръсвам с 2-3, в случая 3 супени лъжици захар. Аз обичам по-сладко, затова слагам 3, някога и 4 лъжички. Вие сами преценете. И разбира се, какви канелени руца ще бъдат, ако нямат канела. Поръсвам обилно и с канела, след което просто навивам кората на стегнато руло и взимам подходящата вичка. В случая моята е с незалепващо покритие, затова отдолу не слагам никаква хартия за печене, дори и не намазнявам тавата, просто не е нужно. Режа кората, в случая рулото, на колелца с ширина около 2 см, като между тях оставям по малко разстояние, защото те ще бухнат. Знаете, това е бутер тесто и те ще се надоят. Пека ги в предварително загрята фурна на 200 градуса, като моята е с вентилатор и са готови за около 20-25 минути в зависимост от фурната. След като вече са изпечени канелените руца, оставям ги на страна и се заемам с направата на захарната глазура, с която ще ги залея отгоре. В купичката съм сложила 2 супени лъжици вода и към тях започвам да добавям постепенно пудра захар. Количеството на пудрата захар зависи много от това с каква гъстота искате да бъде глазурата. Но принципно на двете супени лъжици, които сложих в купичката, ми трябваха около 6-7 супени лъжици пудра захар. И така, глазурата вече е готова и с нея заливам отгоре с помощта на лъжичка канелените руца, които вече са изтинали и са напълно готови за похапване. Я напишете долу в коментарите дали тази малко по-нетрадиционна версия на канелени руца ви харесва и дали ще си ги направите, защото вероятно сами се убедихте, че тези канелени руца се приготвят много бързо и много лесно. Аз пък в същото време ви уверявам, че са и много вкусни, така че може спокойно да ми се доверите. Уверявам ви, че комбинацията орехи, моркови и канела е просто прекрасна, превъзходна и много, много сполучлива, така че може да използвате и за други десерти, които ще правите. Благодаря ви, че бяхме заедно в това видео. Вие не забравяйте да се абонирате за канала ни, разгледайте другите ни рецепти и ще се видим в следващото видео. Благодаря ви, приятели, и бъдете здрави! Чао от мен за сега!